реката, която минава точно до морето. Релаксираме. 12 дена от обиколката на България. Ден от обиколката на България започва. Днешния прекос е между Бургас и Варна. В момента съм с колездачите от Бургас. Събрахме се доста хора, около 23 човека отново. В морската градина се намираме, правим обща снимка и отпрашваме. Ще минем през курорта Камчия. Че последни метри до твоя финал и твоите мъки. Продължаваме към Каплешково с голямата група от колездачи от Бургас. Респект за тази година, включих се доста хора, миналата година бяха само 8, сега са над 30. Продължаваме с 13 дена от обиколката в България. Ще минем по малко по-различен път от миналогодишните обиколки. Казва се Дюленски проход. Пак през Стара планина. Караме обаче по-далечко от морето. Велислав Янев е зад мен, моят помощник водач. Че е карал от София до тука, без грешка, без умора. С много тежки саги и създава супер настроение. Един от най-енергичните участници на България. Ето го за последно тебе с мен. Сега ще ме изпревари като нормален. But I don't know why. Every time I turn around, shoot for like a driver. That's not the way you're supposed to play. You're skinny, so listen, I'm cool.
Много е свеж днешния участък, ще направим перфектно каране към Варна. Респект за всички велосипедисти от Бургас, които се включиха в обиколката на България. Последни 50 метра от изкачването на Дюлински проход. Въобще не съжалявам, че минахме от тук. Черноморският път е прекалено натоварен, мръсен, без никакви гледки. Тук е перфектно. Самички сме в Стара планина. Точно след малко започва спускането. Небето е като рисувано днес. Черноморски релакс, Стара планина започва. Морето се вижда на 5-10 км вдясно от нас. Препускаме си безгрижно с колелата. Движим се с 40 км в час. Колата вози тялото, а колелото вози душата. Вече 6 км от спускане почти приключи, с малко и чака още едно 5-10 км изкачване. Посока Варна, след това сме към курорта Камчия. Реших, има още малко спускане и то в сенчата горичка. Релакса на 100%. Колка на България с колело 2014 година се развива перфектно. 13 ден продължава. Все едно няма край. Зареждаме се максимално със сила. И свеж дъх от гората, Стара планина.
на всеки велосипедист да преживее това чувство, което изпитва в момента, спускайки се през Стара планина. Централния път по Черноморието не минавам. За първи път минавам от тука и просто се чувствам перфектно. Следваме с прехода, вече се спускаме към Камчия. След малко ще видите и морето. Стивън Сонора се чувстваме перфектно на устието на река Камчия. Това е най-голямата българска река, която се бива в Черно море. Извира от около град Котел на 200 км от тук. Доста е мътна. Както винаги, особено сега след дъждовете. Този път съм с доста голяма група велосипедисти тук. Миналия път бях само с моят човек Денката. Респект за него от племен. Вие се остават ни още 15-20 км от Варна и приключват 11-те на Топиковец. Ще го правим. Последни 10 км до Варна, спускането започва. We'll be right back.
живо здраво, пред нас е град Варна, 13-тената обиколка на България приключи. Сега ще се срещнем с варненските посещения. Пристигам във Варна с около 10 човека група. Надявам се от Варна се включат още хора. И утре отново сме голяма група към нос Калиакра. Ще посрещнем залеза на слънцето, както и сутринта в 4:30-5 ще ставим за изгрева. Поредният хубав ден на две колела отмина. Корабостроителният завод Дядо. Стигнахме във Варна, вече сме един от кейчетата. Сега ще погледаме вечершното море. Има си и няколко посрещача, утре сутринта ще са повече. Живо здраво, лека нощ и до утре. Peace!